Шямус Христос, палмарник в гъзъци. Че сме на канала, бе. Ямбуската е безстанционното, Алек. Ата! Представяш ямбуската? Ямбуската е безстанционното. Той дистанционното е бе ямбус. О, ямбус. Бай, това ще пръщате ресторан. Ардая. Цялото му влезе, Алек. Цялостка трябва да се помага с ръка, човек. Ямбуски! Да, брат. Не се зота. Ямбуски! Какво прави живот? Ямбуски! Давай ставиш там Я по усетя, като ще стане по-хлоп. Ямбуска ми Ясни го. Ставиш там за по-москва. Представи към клевелек. Този сам съвсем как спи, бе. Нали път чорапи му врякна в лицето. Паса за забително е. Клетка малко е. Аре, варянска сумка и го залека ножда. Ласко!